Здравейте хора, аз съм Лючо и днес ще ядем бял брашно. Добре, една голяма лъжица. Минава някаква страна кола. И за първи път ще ям брашно. Добре. Чакай да само това да го махна. И да отсипя малко. А така. Не. Ето. О, точно. И надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Лючо и имам нещо гадно между зъбите. Добре, и чао!